Стъргиулис. Господин Стъргиулис, трима енергийни министри от Гърция, България и Сърбия заявиха своята готовност да работят върху енергийната свързаност на региона. Като човек от бизнеса, това ли беше нещото, което искахте да чуете от политиците? На първо място бях изненадан, че трима министри, айде да не забравяме посланника на Съединените щати в Гърция и неговата важна реч, посетиха Александрополис, физическата точка на енергийния интеграционен процес. И тук те изнесоха речи и поеха ангажименти. Това беше първата ми изненада. Втората изненада беше чутата за пръв път от тези лица пълна политическа подкрепа на проектите, както и от финансова гледна точка. Ако си спомням правилно формулировката, то тя беше подкрепа на финансова основа. А това ще рече, че някои от тези проекти ще бъдат финансирани от Европейската комисия или от националните правителства. Макар темата за газа да беше основната, в моето представяне обърнах внимание на третия важен момент. Времето тече и сме осъзнали, че повече не можем да разграничаваме отделните енергийни източници. Петрол, газ, ядрена електроенергия, водни електроцентрали, възобновяемите енергийни източници. Това е смес от неща. Считам, че зад тази първа дискусия изпъкна факта, че говорим за Балканско енергийно обединение. Ако правилно съм разбрал изявлението на американския посланник, Европейския съюз трябва да разнообрази източниците от руски петрол и газ. Сиреч, част от потребявания газ в Европа да идва от друго място, включая и от Съединените щати. Изпъкна и друг акцент, който разбрах от посланието. Какво е газа? В наши дни газа може да се използва основно като гориво за индустрията, основно за производство на електроенергия. Ако ние от Hellenic Petroleum бихме желали да инвестираме в тези проекти, ще кажа следното. Господа, ако искате да свържете с тръби нашите съседни държави, вие трябва да добавите към инициативата производители на електроенергия по комбиниран цикъл или какъвто и да било друг способ. Така че съм много любопитен. Тази вечер, утре ще си помисля два пъти в опита да осъзная тази, повярвайте ми, много, много важна среща. Вярвам, че нашите уважавани министри ще сторят същото. А вярвате ли, че ще има достатъчно търсене за целият този газ? Не очаквам внезапна промяна в потреблението, но очаквам растяща промяна в търсенето. Съгласно нашите изчисления и пазарни проучвания, газа ще измести въглищата, фосилните изкопаеми, до броени години. Върху това също акцентирах в моето представене. Разбирайте, основно въглища. Mainly coal, which means that after 2025. След 2025 година някои от най-големите производители на електроенергия на въглища ще спрат работа и те ще бъдат заменени от газа. Всичката подготовка на инфраструктура е заради промяната. Не очаквам газа да бъде използван като гориво за транспорта или от домакинствата. Количествата за това ще бъдат много ограничени. Да, очаквам промяна основно в посока към производството на електроенергия. Household appliances by far. This is very limited quantities. So we expect a change mainly on the electricity production. And what about the existing? Ами съществуващият модел за ценообразуване. Смятате ли, че тези нови газови проекти ще имат силата да променят този модел? Change the existing pricing model. Look.
Вижте, първо трябва да си припомним, че в наши дни разполагаме с общи енергийни продукти. Това ще рече газ, петрол, възобновяеми източници и прочие, които постъпват в една и съща кошница. По линия на конкурентоспособността, да имаме конкурентни цени, точно това се случва по света днес. Знае ли се кое е по-добре, да използвате автомобил на газ или на бензин? И двете са конкурентни. Знае ли някой дали е по-евтино да произведете електроенергия от въглища или от природен газ? Това означава, че кошницата бавно става много конкурентна. И за моя най-голяма изненада, ако помислите за плаващия терминал в Александрополис, втечнения природен газ ще идва основно от Съединените щати. А колко далече са Съединените щати? Много далече, но на конкурентна цена. Ще бъде ли конкурентна цената? Ще бъде конкурентна. Иначе сме загинали. Имаме коренно различна ситуация. Вярвате ли в газоразпределителния център Балкан в България? Смятате ли, че това би могло да бъде мястото, на което ще можем да определяме собствена референтна цена за региона на Балканския полуостров? Александрополис е по-близо до България, отколкото до Атина. Така че ако ще има хъб в региона, най-вероятно той ще бъде в България. Вие споменахте, че Гърция навлиза в нова енергийна действителност. Какво трябва да бъде мястото на Хеленик Петролиум в тази нова действителност за страната? Хеленик Петролиум е най-голямата компания в региона, най-силната финансово. Хеленик Петролиум е най-голямата в региона, с най-стабилното финансово състояние и преминава през етап на преобразяване. Както посочих в презентацията ми, Хеленик Петролиум доставя и иска да доставя енергийни продукти. Нашите обекти на бъдещето за продажби на дребно. Щом отидете с колата си до обекта, ще намирате всичко. Електричество за заряд, газ, бензин, а ще се опитваме да намираме решение на някои проблеми. Ако сте зает човек с три деца у дома, нямате никакво време, когато зареждате вътре, ще намирате неща, от които се нуждаете. Хляб, мляко за децата, гладене на дрехи, грижи за обувките ви, всичко ще бъде част от вашия живот. Bread will give you milk for your children, iron your clothes, repair your shoes and everything. Отвъд това има цял куп дейности, като природен газ, добив, рафиниране, производство на електроенергия. Единственото, за което трябва да ви е грижа, са конкурентните цени, доброто обслужване, решаването на проблеми. Това е бъдещето на Хеленик Петролиум. All you have to worry is that you get competitive prices, very good services and solving of your problems. This is the future of Hellenic Petroleum. Yes, and Hellenic Petroleum is a holding. Хеленик Петролиум е холдингова компания. Каква роля трябва да играят вашите дъщерни компании, инженерингови и прочие дружества във вашата група? Във връзка с тази нова енергийна действителност. The heart of our production is refining at the moment. 70% of our revenues come from refining. This we make all our money from. Сърцето на нашето производство за момента е рафинирането. 70% от приходите ни идват от рафинериите. Съгласно сметките ни, не допускаме да има кой знае какви промени спрямо потреблението на петрол по света през следващите 20, 25, 30 години. Така че знаем, че нашият основен бизнес ще остане рафинирането, но в крайна сметка се опитваме и да се разширяваме. Ще ви издам една тайна. Всички наши регионални директори, сред които и нашият нов менеджер в България, са инструктирани да открият бизнес възможности във всички сфери, засягащи енергията. Вода, електроенергия, природен газ, обекти за продажби на дребно. Всичко. Това е нашето бъдеще. Искаме да растем. Вярваме в Балканите, силно вярваме в Балканите. Не смятаме да растем на друго място. Вярваме в нашите отношения, култура, приятелство и сходния начин за правене на бизнес. А това е много важно. Не искам да правя бизнес в Норвегия или на друго място по света. Искам да правя бизнес на Балканите. I would not like to do business in Norway or in I don't know where, but I like to do business in the Balkans. So, you believe in the storage in Greece. Вие вярвате в запасите в Гърция на петрол. Виждате ли Хеленик Петролиум като изцяло вертикално интегрирана компания? Energy. Okay, that's a dream. I wish would happen. Let's be down to the ground. At the moment we expect by Това е мечта.
Иска ми се да се случи. Но нека сме реалисти за момента. Очакваме през следващата година да разполагаме с стабилна информация за първите ни петролни проучвания Патрайкос. Голям блок. Но ако си мислите, че можем да потребяваме по 100 милиона барела на година, то това е число, което не ще можем да надхвърлим при добива на петрол. Но всичко се развива добре. Дори и малките количества могат да ни помогнат. Ще се радвам да намерим и други по-големи находища. Повече от добре дошли са и ще преобразят ситуацията в страната ни. Но и не само тук. Никой не вярва в чудеса. Чудесата траят няколко дни. Така че нека се организираме, нека бъдем по-конкурентоспособни. Нека бъдем по-ефективни в потреблението на енергия. Нека изградим живота си по по-ефективен начин и ако се случват чудеса, то те са повече от добре дошли. Construct our life in a more efficient way, and if a miracle happens, it's more than welcome. Yes, but for now you are more competitive than your. В момента сте по-конкурентоспособни от вашите конкуренти в Средиземноморския регион. Маржините ви от рафинериите са над референтните стойности в Средиземноморието. И всичко това се дължи на инвестициите, които приключихте наскоро в обновяването на рафинериите си. Каква ще бъде следващата ви стъпка? За стъпка или за скок говорим, когато става дума за бъдещето на Hellenic Petroleum? When we talk about the future of Hellenic Petroleum. If you're an athlete and you make a world record, the first thing is to maintain your performance. Ако сте атлет и поставите световен рекорд, най-важното нещо е да поддържате формата си. Минахме през много голям проект за разширяване на дейността. Успяхме да натоварим всичките си рафинерии на пълен капацитет. Имаме впечатляващо преизпълнение, за което споменахте. Над $1 за барел. Това означава, че сме конкурентни на всеки пазар. Нека се стабилизираме за няколко години, да видим какво се случва. А по мое мнение е да не се посяга на рафинериите. Усилия за разширяване на продажбите на дребно. Полагане на усилия за разширяване в съседните ни държави. Изнасяме 55% от нашите продукти. Много бих искал тези 55 да бъдат по-малко от 55 и да продаваме всичките си продукти на дъщерните ни компании, защото гарантираме качеството. Можем да гарантираме количествата и можем да уверим клиентите в услугите ни. Ако продаваме тези продукти на други, те вземат качеството, а не вие като клиент. Трябва да разширим продажбите на дребно в региона. Това е следващата цел. Иран, Саудитска Арабия и Ирак ли ще бъдат основните ви доставчици на суров петрол, така че да се откъснете от зависимостта от Русия? Take away you from the dependency of Russia. 2 years ago we had only. Преди 2 години имахме само 4 доставчици на суров петрол, а сега те вече са 10. Нашия подбор на суров петрол не се основава на произхода. Нашия подбор на суров петрол се основава на маржина, предлаган на нашите рафинери. Повярвайте ми, притежаваме много силен екип, който анализира предлагането на суров петрол и прави най-добрия подбор. Всеки ни пита как постигаме това преизпълнение. Всичко се дължи на подбора на суров петрол. This is why we lead to an overperformance that everybody is asking us how the hell you manage with this overperformance. This is basically the crude oil supply selection. We're going to expand it. And I'll tell you another small secret. Ще ви издам една друга тайна. През 2020 година ще имаме нова спецификация за корабните горива на Международната морска организация с ниско съдържание на сяра, а това променя и сортовете използван петрол. Трябва да откриете други типове суровина. Това е и тайната на живота. Трудностите са и възможности. Така че ще използваме трудностите като възможности, а това включва и доставчици на различни сортове. So we are going to use this difficulty as an opportunity. This includes different sources of crude oil supply. So, how can you beat your. А как ще биете последния ви рекорд при маржините, постигнат през 2015? Лесно. С работа, работа, работа.